И здравейте, приятели, и добре дошли в днешното видео. Ето тази игра. Така, ето тази игра, която ми се струва доста странна. Сега се скача, с Б се удря. Мечка удря друга мечка. Така ли е? Я. Ай, мога ли да убия? Не. Животът се изпълни. Какво? Какво? Чакай. Значи Б и А. Какво беше ти? Това е гушено. Чакай да тренирам малко. Оха. Да, свена. Начваме се по линияните и тръгваме да катодирам наляво. Така, Б. Добре, А. Значи Б е надолу, А е нагоре. След това с Б. Аха, хващаме го. Къде трябва да го поставя? Аха, ето. Чакай, насам ли трябва? Не знам. Ти патес, чак сега го видя. Трябва да намеря басейните. Така, на супер мечката, приключенията, така сега, взех патето, сега тръгваме на сам. Така, хоп, ето, но то ме изстреля, не му телепортира. Така. Не знам защо мисля за тези неща. Така, реклама, разбира се. Така. Чека. Само искам да чуя така говоря. Въздам се като такова спингвин. Защото не трябва да го удрам така. Добре. Сега. Трябва да го бутна. Аха. Става строго. Значи то се хваща, напада и се хваща. Добре, следвам стинките. То има бие. Ще виж, човек. Ау. Добре, това не последва много добре. Качваме се на лияните, взимаме естествено стинките. Хоп. Ох. Добре, за малко нещо. Сега тръгваме насам. Какво са ти, бе? Добре, объркваме. Какво са тези зайци, бе? Добре, взехме. Трича живот.
Ау! Какво беше това? Някаква пчела ли? Какво? Падна в водата. Не видях. Те пчелички много... Много грубо играят. Чакай, тук трябва да взема това. Мисля, че... Не знам. Оп, оп, скачам. Така, оп, оп, оп. Добре, това го хващам. Той идва с мен. Така, ставям го. Ох, чакай, че паднах. Тук съм сака. Отсивам, скачам. Не, натисних грешния бутон. Скок. Скок. What? Скок. Скок. Добре. И сега от тук ще трябва да... Чакам какво? Добре, тук не може. Добре, това беше силно. Чакай бе, аз като отидах на ти, после трябва... Това ще отнема време. Така да, но ще да добре и така. Давай. Давай. Значи сега ще трябва да се връщаме. Ау. Ау. Край умрех. Това беше за малко. Много се качвахме. Оф, тя зайци не налаза. Добре. А чакай на ти. Карам, че ще почувствам. О, пак има кони! Хайде! Беги! Горите! Вот, избухли. Скачай. 9 стотинки. Оп. Ау! Разът изкуствени руки. Тънто. Все сърци го пазя.
Аз не знам тази Коледа как ще се прекара в България. Особено както България е намалена по смъртност с този коронавирус. О, супер! Колко? 60. Какво? Пчела. Пчела. О, живот, бягай. Бягай. Гадна пчела. Гадна пчела. Знам на къде. Защо бе? Вече пустинята. Чакай само да се взема живота. Като съм в безопасност. Скочих. Аз се го подмирах. Трябва да сложим. О, убих във въздуха, докато ма воде. Добре, ще отсирам да вземем това. Какво? Трябва да вземем? Не ми даде да го взема. Добре, ще ги намеря и тогава ще. Тук май е трябвало да падна. Чакай да намаля звука. Аз така. Ще ми трябва нещо. Да, трябвало е да падна. Вау. Малко бъгва. Не ми хареса заглавието. Капан съм. Какво? Какво? Как да го атакувам? Добре. Чакай, той отскача? Какво? То де факто като скача не ми взима никакъв демидж. Той камъни някакви падат. Оп. Така вече. Ево така. Как ме го ударих? Добре. Сега къде е? Ето го ключа. Мога сега да отключа. Само че... ето. Хоп. Хоп. Ключи. Готово. Така. Явно разбрахме вече повече за тази игра. И сега продължаваме. 4, 3, 2, 1. Може да снимаме на тази игра. Така, връщаме се отново насам. И какво е това? Не, вече претърпях едно такова. Втори път не знам дали ще мога. Хлоп, насам. Едно съм спасил, трябва 5. Добре. Насам. Плъзгам съм като някакъв пингвин. Честно. Часовникът ми показва така, защото
И аз не знам що. Те хващаме теб, идваш с нас. Сотка. Добре, аз малко ще дойда. Хайде сега. И така хора, ето ме отново и да продължаваме. Така, ще се качим на тези лями, след това ще разгледаме отгоре. Добре. Добре. Така, ще отидем на... Ето тука. Ще скочим. Ще продължаваме да ходим насам. Ще се плъзгаме по корем, ще паднем, разбира се. Ще сме най-големите караци. Те, тук започнахме. Юху! Юху! Буст! Какво е това? Стотинка. Добре. Мога ли да се кача? Не. Сега да е. Добре, ще рискувам да... Ще рискувам да слезам тук. Walking toward. Камера без стилинг. Да, това е място, което започна. Този камък ще го взема с мен. Чакай сега, пиленцето... Добре. Явно ще има много епизоди. За това ниво. Какво е това? Топки. Още топки. Аз какво би трябвало да правя с тези топки? Добре, добре. Ама какво би трябвало да правя с тях? Абе. Нямам абсолютно никаква идея какво трябва да правя с тези топки. Мога ли да взема една? Не, не мога. Пиум. Добре. Поинг. Оп, ще падна. Явно това място е много безполезно, така ще сляза долу, ще поразгледам още. Какъв е този? Hello, it's my capital.
Capital's brother. I feel support the deliver. This game are very special. Ooh! Не. Мога ли да удара? Не. Може само да ми даш някакъв ефект. Няма да дам 22 лева за... Какъв е този подарък? 6. Добре, ще гледаме клип за 10 парички. За да можете да си потъпят. Така, добре, лъжа наистина много. Но знаме тази игра, защото съм я играл. И ще направя видео също и с нея. Така, имаме 169 стинки. Найс. Така, сега това какво е? Уоу! Уоу! Оу! Май, ето за какво било това. Оу! О, това е жестоко. Само че защо? Искам да я взема. Не мога да я взема. Не в пещерата. Боинг. Добре. Хора, това ще е за следващия път ще се помъча да разбера още неща. Топката падна в ръката. Стигам да я спасила. И да, не забравяйте да се абонирате и да ударите кампанката, за да ме следите всеки ден, може би. Не знам. Ще видя. Но забравяйте, че съм като в водата и... така. И да харесате видеото. И бай-бай!